Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 27 август. Поради осъществяване на връзка от водния цикъл на Добрич по улица Стефан Стамболов, днес и утре е нарушено водоподаването в квартал Дружба 3. Има спирателни кранове, които няма да могат да спрат водата в момента, в който бъдат затворени, което налага изпирането на водата в по-голям участък, обясни инженер Жив Конеделев, ръководител на проекта. Факт е, че към обяд на 27 днес е спряна водата. Вече в момента изпълнителят работи по извършване на връзката. Това е поредното технологично спиране на водата за осъществяване на връзка между съществуващата водопроводна система и ново положената водопроводна мрежа. Това се налага във връзка с изпълнение на работния проект. Точно по работния проект се работи. И няма как да не бъде спряна водата, за да може да се осъществи тая връзка с новата тръба. Два дена ще бъдат необходими на изпълнителя, както е заявено, или ще се наложи удължаване на срока? Сега, по принцип, тук става въпрос за една по-сериозна връзка, конкретно на Стефан Стамболов. Става въпрос за връзка между съществуващия диаметър фи 700 към новата тръба, която е с диаметър фи 350. Това са така сравнително големи диаметри и изискват предварителна подготовка от страна на изпълнителя. Той наистина се е подготвил, направил се съответните доставки на материали предварително, направил се съответните заготовки, така да ги нареча, и чак тогава се преминава към спиране на водата. Те планират, наистина изпълнителът планира в рамките на 2 дни да се извърши тая връзка, ако няма някакви изненади. За момента нямаме информация, че има някакви проблеми за изпълнението на тая връзка, така че очаквам утре до късния следобед да се възстанови водоподаването. Шатра пред Пощенска банка в Добрич днес очакваше кандидати за актьори и статисти, които да се включат в изработването на филми за Добрич на тема «Красив Добрич». 48-часовия филмов маратон ще се проведе между 21 и 23 септември в навечерието на празника на града. Това сподели режисьорът и продуцентът Николай Михайлов. Тъй като ще трябват 10-15 актьори и различни млади хора, и така искаме да покажем позитивни, свежи истории, и в рамките на един ден ще е цялата работа, събота 22 септември. Не става въпрос за някаква роля, нали, която е сложна или с много реплики, а ще разказваме късометражни филми, които просто трябва да се предаде една емоция, да видим така позитивна история и да видим града и градския парк. Всички истории трябва да са свързани с Добрич или с преживяванията на хората в Добрич? Идеята е да покажем града, тъй като хората в страната и по света знаят много малко. Аз знаех много малко миналата година и когато видях градския парк, бях очарован. На практика той е един от най-хубавите в България. И исках това аз за себе си, нали, да може някой да го разкаже, и това ще бъде едно от условията при писането на сценариите, да имаме такава ключова дума, която да е парк, така че историите да могат да бъдат свързани с това. Приветстваме екипите в по-такива отворени свободни пространства, където лесно да могат да се снимат и минувачи, и в крайна сметка да покажем нещо, което сега тази година малко хора знаят, и да концентрираме малко и екипите да мислят в една посока, тъй като идеята е на цялото предизвикателство да се повтаря, нали, да бъде ежегодно събитие около празника на града. Всяка година ще имаме различни допълнения и теми, нали, които могат да бъдат развивани. 20-то издание на Добруджански фолклорен събор Богородица се проведе през уикенда в Генерал Тошево. Броят на участниците тази година бе рекорден – 90 състава и над 50 индивидуални изпълнители, както и гости от Украина и Молдова се включиха в събора, който се проведе в комплекс Добруджански рай. Честит празник на всички жители на община Генерал Тошево и на град Генерал Тошево. Наистина голям празник, тъй като тази година има рекорден брой участници, над 90 групи и над 70 индивидуални изпълнители. Този събор е една от кулминациите в културния календар на общината. Да, за летния
сезон? Той е емблемата на културния календар на община Генерал Тошево и се гордеем с него. 20-ти пореден събор. И точно това, което казах преди малко и при откриването, че точно тук му е мястото, тъй като точно преди 20 години на тази поляна в Доброжански рай, край Генерал Тошево, е открит първия събор. 20 години, 20 издания, как се променя събора във времето? Все повече участници, хората го чакат с нетърпение и все повече наши побратимени градове от Бесарабска, от Бесарабия участват, тъй като тази година ще има над 10 групи от Република Молдова и Република Украина. А хората, местната общност? Да, те го приемат много добре, организирали сме и транспорт, така че след като гледат и вашия репортаж, ги приканвам и утре да присъстват, така че да популяризираме още повече нашият местен събор. Международният мото Пробег, една история, една победа, който стартира в Москва, в събота мина и през град Добрич. Ръководител съм на Автомото Пробег, който се казва Една история, една победа. И той е посветен на 140 годишнината от освобождението на България от турско робство. И нашата цел е да посетим всички места и паметници, които са свързани с нашата обща история и на които места са загинали руски войници и български опълченци. Да си припомним, а да припомним и на другите, че някои хора са си давали живота, имали са кауза и са отстоявали тази кауза, благодарение на което ние сме това, което сме в момента. Не сме длъжни да носим фесове, имаме национално достоинство, имаме държава, говориме на български език и никой не ни оспорва това, че си имаме държава. Днес специално дойдохме в Добрич, тук има паметници, на които държим да положим цветя, да изразим признателност. Тук в градината е един от тези паметници. Както виждате, дойдоха и други последователи, добричлии, които много ни зарадва. Все пак тези хора са загинали на територията на град Добрич и околията. Има руски коли сред вас? Ще дойдат и още, ще се присъединят към нас в Бургас. Тръгнаха от Москва, минаха през всички страни, които зададат тук. Полша, Сърбия. Всъщност това е автопохода, който тръгна от Москва. Следващата спирка след Добрича? Следващата спирка е Бургас. В Бургас има няколко паметника, които също ще посетим. След това отиваме на Шипка, Стара Загора и продължаваме към Пловдив. Последна спирка в България не София, където ще дадем пресконференция на 28-ми, 12 часа. Футбол. Черноморец Балчик победи Добруджа с 3 на 0 в регионалното дерби на петия кръг във втора лига. Срещата се игра в събота на осветление на градския стадион Балчик, като двата отбора предложиха на многобройната публика открита игра и доста голови положения. На два пъти точен за домакините бе бранителят Михаил Венков, а веднъж се разписа Цветан Илиев. Добруджанци също имаха доста положения за гол, които обаче не успяха да реализират. Познавах отбора на Добруджа, знам, че при тях има футболисти, които са били при нас, знам ги какво могат, очаквах тежък матч, той не че беше лек, но така се случи, нашия отбор е по-опитен, раздаваха се много, тичаха много, бяха много дисциплинирани и стриктни, голяма взаимопомощ между тях. Взаимозаменяемост и мисля, че логично успяхме да победим. Матчът започна много лошо за нас. Получихме в първите минути гол в статично положение. Но там нататък се опитахме да играем. Пак груба грешка на нашата защита от тъчо статично положение. Отново получихме втори гол, който мисля, че така не дава точна представа за играта между двата отбора. Мисля, че се представяхме добре, въпреки тежкия резултат 3 на 0. Опитахме се да играем футбол, да върнем гол второто по време. Не успяхме и при един фаул домакините затвориха матч, стана 3 на 0 и всичко свърши. Като че ли започнаха много плахо футболистите? Не мога да кажа за започнали плахо, просто не бяха концентрирани при корнера. За домакините допуснахме гол и така после не разконцентрира за определено време. Можахме да се върнем отново в матча бързо и допуснахме втори гол и така. Всеки матч създаваме доста положение, но днес нямахме шанс да отбележим предно от тях. Няма какво да кажа, но все пак искам да поздравя своите футболисти за себераздаването. Представях се добре, въпреки негативния резултат.
и мислим се готвим вече за следващия мач вкъщи с Монтана. През нощта облачността постепенно ще се увеличи, ще се развива и купеста облачност, като се очакват отделни краткотрайни превалявания. След полунощ вятърът от север ще се усили. Утре до обяд облачността ще бъде променлива, следобедните часове ще намалее до слънчево време. Вятърът ще се ориентира от северозапад. Минимална температура за Добрич 18 градуса, максимална 31.